нашите опасения са, че би ограничило потреблението, което ще значи, че трябва да се ограничи и производството. Оттам този отрасъл за определени региони може да изчезне, което е крайно негативно, тъй като напълно натурален продукт изобщо не може да се причислява към химични процеси и така нататък. Само природата влияе на лавандуловото масло.